Намирайки се в град Карлово, може да се позволим да работим на най-добри цени, съответно да бием всяка една друга и в зависимост, разбира се, от обемите пратки, които имате на месечна база. От България за България всички пратки се получават на следващия работен ден, съответно по това отношение не е необходимо да складирате в София или някой друг областен град, а когато говорим и за чужбина също, ние сме централно разположени и съответно това ни дава предимство. Това, че сме в собствена база, не сме под наем, както и по-добрите условия на работа, ни позволяват да работим на конкурентни цени, също така даваме и допълнително качество. Имате пълен пакет спокойствие при нас, знайки, че имате възможност да скалирате. Ако днес започнете с един-два палета или един стелаж, да кажем, и имате няколко стотин стелажа в бъдеще, ние ще имаме възможност да поемем вашата стока, да я обработваме и съответно на дневна база да генерираме много на брой поръчки. Тази възможност за скалиране дава спокойствие на голяма част от онлайн търговците, възможност за скалиране и не на последно място, пълният пакет спокойствие ви позволява да сте спокойни, че ние застраховаме за наша сметка вашите стоки. Имат 24/7 видеонаблюдение, СОТ, охрана и съответно това намалява всякакви рискове.